Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Казвам добро утро на Кирил Горанов. Здравей. Добро утро. Радвам се, че си при мен отново в понеделник да стартираме седмицата с полезна информация за нашите зрители. Пролетта дойде, всичко се променя, събужда се за нов живот. Искаме се да поговорим малко за ароматите. Не сме говорили. Имат ли те връзка с астрологията и колко са важни те? Да, значи ние сме правили тема, която е свързана с парфюмите и астрологията. Ароматите обаче като цяло не са само парфюми. Да. В смисъл, ароматите имат изключително силно въздействие върху мозъка на човек. Те са свързани с този център от мозъка, този дял, който е свързан с паметта. И затова и много често има определени специфични аромати, които ни връщат много назад. Може в детството да ни върнат, може към дадено събитие в живота. Така че хората имат, как да кажа, много интересно отношение към ароматите. Има хора, които въобще не обичат силни, тежки меризми, има такива, които пък предпочитат такъв тип. Да, това е вързано до голяма степен с хороскопа. Самите аромати, ако трябва да бъдат разглеждани архетипно, са свързани с водните знаци. Предимно скорпион, риби и рак. Те са свързани с паметта. Отделно са свързани и с земните знаци. А водните и земните знаци, това е половината от хороскопа, те са вързани и с медицинската част на астрологията. Има много пряка връзка между аромахимикалите, ако мога така ги нарека, и връзката им с хормоналната система. И заради това определени аромати предизвикват дадени състояния в човек. Точно заради това, нали, те са вързани през знака Скорпион. Нали, другото нещо, което е, ароматите се срещат под най-различна форма. Нали. Ние ги познаваме най-често като парфюми, които са на спиртна основа, но в Близкия изток от хиляди години насам се правят парфюми на маслена основа. Отделно имаме така наречените деостикове, имаме и парфюмиращи есенции, които се изгарят или се разбиват чрез ултразвук. В днешно време много голям е спорът между естествените масла и аромахимикалите. Всъщност, естествените масла са много полезни. Това са така наречените, нали, есенции от роза, примерно есенция от рига на коще. Те са много полезни за инхалиране, но не са толкова полезни за намазване и пръскане върху кожата. Защо? Това е много концентриран продукт и може да създаде алергии. Точно заради това и Световната организация, която се отговаря, нали, за козметични парфюмни изделия, ИФРА, в последните 10 години върви една много интересна кампания, която голяма част от парфюми, които съдържат дадени съставки, естествени съставки, биват премахвани, на тяхно място се слагат синтетични заместители. Това естествено води до доста, как да кажа, доста бунтове в обществата, които се занимават, нали, с парфюмерия, ухания, благоухания и така нататък. Защото хората казват, нали, това не е същия аромат. Да, факт, синтетиката няма същата дълбочина като естествения аромат. Но пък за сметка на това е доста по-безопасна. За сравнение само ще дам, в българското розово масло, етерично масло, има над 300 активни компонента. В неговия синтетичен вариант те са 10. Е, това всъщност е драстична разлика. Да. И всъщност, ако на един нетрениран нос му се поднесат двата аромата, почти няма да хване разлика. Нали, не че нещо, ами нашето осезание е много силно, но въпреки всичко ние няма как да доловим толкова всички добре абсолютно 300. Всички нюанси. Да. И това нещо, пак казвам, това си е една форма на химия. Значи, самата дума парфюма, която погледнете откъде идва, тя е от парфюме, нали, от пушек. В миналото голяма част от благовонията са се изгаряли. Под формата на тамян, под формата на нагряване на етерични масла. В арабските светове се използват така наречените лудове. Това са едни изсъхнали дървета, които се палят подобно на тамян. Лудовите дървета. А в България ние имаме много сериозна връзка с ароматите, точно заради производството на едно от най-ценните масла в парфюмерията. Розовото. Това е розовото масло. Нали, в България просто такъв тип са условията, че може да се отглежда точно този тип роза дамасцена. Да. Нали, от гледна точка на астрологията има хора, които имат
различни афинитети. Аз това, което съм забелязал, е, че всеки човек търси баланс. Постига го чрез различни неща. Може да е чрез комуникация с хора, които имат енергия, на която на него му липсва. Но най-интересното по отношение на ароматите е, че всъщност хората подбират аромати, които съответстват на елементи и на зодиакални знаци, които на него му липсват. Реално той набавя липсващата енергия под формата на дадени ароматни композиции. И заради това, примерно, ако кажем, нали, че огнените знаци са свързани с по-плодови, пикантни нотки, един човек, който има липса на огън в картата, да кажем, има много въздушни, много земни енергии, той ще харесва по-такъв тип парфюми. Нали, въздушните аромати са свързани с така наречените водни, нали, акватик парфюми. Тези, които носят свежест, които се правят от листата на примерно мента и така нататък. И ако на един човек му липсва достатъчно въздух, той ще търси точно такъв тип аромати, ще му харесват. Това не е случайно всъщност. Човек постоянно търси варианти да се вкара в баланс. Всъщност, нашите приятели, нашите познати, които са около нас, нали, които ние сами избираме, те имат една много важна роля да ни балансират. И при ароматите това нещо абсолютно съответства. Дали е хубаво да се прави само, нали, да постоянно човек да се пръска с парфюми? В днешно време голяма част от парфюмите са на спиртна основа и могат да докарат човек до дехидратация, ако прекалява. Заради това и пръскането върху кожа е хубаво да бъде сведено до минимум, нали, до така наречените пулсни точки. По-добре човек да прилага всякакъв тип парфюми, туалетни води и така нататък. Даже бих казал по-добрия вариант върху дрехи. За да не рискува една бъдеща дехидратация. Все пак кожата е орган, който попива. Да, и то най-големия. Най-големия. И прекаляването с пръскане на парфюм е равностойно на изпиването на 50 до 100 мл алкохол. Все пак, как да го кажа, вътре в парфюмите алкохол е над 70%. Нали? Да. Така че буквално се едно, че се пръскате с ракия, да го кажем, нали? толкова силно въздействие има. Нали? Идеята на спирта е точно това, да изкара маслата, да направи проекцията. При тези, които са маслените парфюми, които се мажат, там липсва спирт и реално има много голяма трайност на аромата, но няма носене във въздуха. Така да, то проекцията е по-ниска. Върху тялото. Да. Интересно ми е, понеже имаме много малко време, да. Променят ли се тези вкусове? Питам те, от гледна точка ти спомена и хормоните, да. и влиянието. Променят се. Защото при бременните жени, например, ако до момента е харесвал абсолютно един парфюм много... Това е точно заради хормоните. Да. И точно заради настъпващата трансформация покрай бременността. Също така има хора, които харесват определен тип миризми в ранната си възраст, като зреят друг тип миризми и вече като са възрастни съвсем различен тип. Но това е свързано и с прогресията на наталната карта. Нали? Човек постоянно прогресира, постоянно се усъвършенства. Така че да, има връзка. Добре, много ти благодаря за този разговор. Надявам се да продължим с такива пролетни теми, връзката с астрологията. Ще те очакваме и следващата седмица. Благодаря ти. Благодаря. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning.